изделия от метал на скулптора Живко Седларски. Специален гост на БГ Модна икона 2018. Той пристигна от Франция по специална покана на професор Любомир Стойков и днес за първи път в България ще представи свои творби с ревю. Освен пластиките, които ни предстои да видим, вярвам, че всички сте забелязали тези две красиви скулптури, които са отляво и отясно на мен, с имената Полъх и Рокля Сирена. Това е Рокля. А сега нека да видим още от изящните творби на Живко Седларски от серията Роклята, които разкриват по оригинален начин връзката между модата и скулптурата. Неговият стремеж към красивото преминава през изчистената линия и опростената форма без излишни штрихи. Yeah.